Христос воскресе! Воистина воскресе! Кога обаче ще възкръснем ние? Кога ще възкръсне нашата държава? Братя, сутринта чух нещо потресаващо по една българска телевизия. От двама политолози. Младички 30 години сигурно нямаха. Великобритания и Съединените американски щати са победители и само те във Втората световна война. Братя, замислили ли сте се, че това вече го пише в учебниците на децата? Тук има баби и дядовци. Препоръчвам им горещо да погледнат учебниците на децата си. От трети клас се започва една обработка, в която Русия не присъства, в която Великата България от средновековието я няма, в която няма турско рабство, в която искат да вкарат най-новата ни история и в най-новата ни история да обяснят колко чудесно се чувстваме ние всички сега. Нищо, че избягаха 2,5 милиона българи. Какво от това? Важното е на младичките да им се каже, че тук е райска градина. Може би за 200-300 фамилии в България, да, вероятно е така. Обаче, какво да правим ние останалите? И така, братя, препоръчвам и се надявам да убедите и другите си познати да изключват БНТ, ПТВ и Нова телевизия. Не ги гледайте, да им обисне пипалметрията, заради която получават големите суми от рекламодателите. Не ги гледайте, убедете и други да не ги гледат. И без това там, освен да видите нечий задник, друго няма да ви се случи. Или може би случват си още по-гадни неща, де? Но не дейте да ги гледате. Препоръчвам! Нашата телевизия все още е скромна, все още е агитационна, но гледайте Алфа. Гледайте, може би там ще видите неща, които няма къде да ги видите. Може би ще препоръчате след това и на други. Не искам да разберем, да разберат всички, че за да възкръсне България, ни трябва нещо повече от 300 души на тази площад. Крайно време е да почнем да се събираме през работната седмица. Затова Йоло е прав. Прав е тук и не в 6, когато и най-големия бюрократ вече си отишъл в къщи с 2000 заплата в джоба и може би 5000 подкуп. По-раничко трябва. Надявам се, че няма да бъдем толкова малко следващия път. Бог да е с нас, Бог да пази България, за да опазим националното си богатство, духа си. Браво!